има една концепция за Content Mission Statement. Да. По същия начин, както една компания си има мисия, визия и така да. Нататък, а твоето съдържание може също да си има Mission Statement. Абсолютно. И той трябва да носи, да съдържа отговора на три въпроса. Mm-hmm. А какво правиш, т.е. Да. Какво е нещо, което създаваш като съдържание, като формат, като някакви детайли за него, на каква аудитория, за каква аудитория по-скоро е предназначено. Да. И... Здравейте, добре дошли в Креативен живот, подкастът на хората, които създават. Аз съм Христо и съм вашия хост отново в епизод 39 вече. Днес имам страхотен гост, с който обсъдихме много важни, полезни, конкретни теми. Преди да ви кажа малко повече, обаче искам да ви споделя, че този подкаст достига до вас благодарение на MarketStar. MarketStar са компания, която е лидер в сферата на продажби за технологични компании вече над 35 години. Съвсем скоро те придобиха българската компания Out2Bound и в момента значително разширяват офиса си в България. Технологичният сектор расте значително и вече има нужда не само от програмисти. Ако ти искаш да изградиш сфера, да изградиш кариера в тази сфера, ако искаш да придобиеш опит и умения, да работиш със световно известни клиенти и да привличаш бизнес, а не просто да цъкаш в Excel, то тази възможност е страхотна за теб. Отиди в LinkedIn и намери MarketStar България или още по-лесно последвай линка в описанието на този епизод и кандидатствай по свободните позиции. Не забравяй да споменеш, че си разбрал за тази възможност от подкаст Креативен живот, може пък да ти е от полза това. Защото MarketStar разрастват своя млад позитивен екип и имат нужда от свежи попълнения като теб, които искат да се развиват и да правят бизнес и продажби. И гарантирам, че млад и позитивен не е поредното клише, ами абсолютната истина, защото аз познавам голяма част от тия хора, работил съм с тях и бях там, когато те бяха придобити от MarketStar. Така че много добра възможност специално за теб от моите спонсори. При да представя госта, само нещо много важно искам да кажа. Ако се кефиш на този подкаст и слушаш в момента си и гледаш в YouTube, то моля те просто напиши един коментар. Защото очевидно това е важно за шибаните алгоритми. Напиши един коментар. Може да напишеш колко си висок или как си пиеш кафето сутрин. Няма никакво значение. На алгоритъма не му пука. Но пък ако искаш да е градивен коментар, напиши нещо градивно. Ако се дразниш на плешиви хора, също може да го напишеш. Няма значение. А ако си в Spotify или Apple Podcast, остави ревю и напиши коментар. Сейфай си епизодите, споделяй ги с приятели и ми помогни да растем, както помагат моите спонсори от MarketStar България. А пък гостът ми днес се казва Василена Вълчанова, която е експерт в сферата на маркетинга. От 4 години създава стратегии и ги имплементира за нейните клиенти като фриленсър. При това има много солиден опит в различни компании, като Enhensive, Ozon.bg, водила курсове с Softuni, като маркетинг специалист. Извинете. И може да ги знаеш тия неща, ако четеш нейния бюлетин за маркетинг, който достига до над 10 000 души всяка седмица. Толкова са нейните абонати. Тя също така съвсем скоро стартира и нейният първи видеокурс по маркетинг. И, между другото, тя ме изненада с това, но ако искаш да се възползваш от нейния курс, получаваш 50 евро отстъпка, като приложиш промокод CREATIVELIFE. Аз не получавам нищо, това не е афилиейт и така нататък. Това е подарък за слушателите, които искат да научат и да се развиват в тази сфера и харесват курса на Василена и нейното съдържание. Така че, замисли се, дали да не го направиш, отдолу в описанието ще има линкове към всичко. Василена също така е кофаундър на Ratio, което е една платформа за наука, много интересна, страхотна, правят събития, подкасти. Аз скоро слушах за първи път подкаста и много ми хареса, научих много интересни неща за грейпфрута, за диамантите и така нататък. С Василена говорихме много за силата на контент маркетинга и как да я прилагаме, ако сме свободни творци, фриленсери, предприемачи, собственици на малък бизнес, служители в маркетинг екипи, няма значение. Василена даде много стойност. Буквално ме приведе и ми сподели какъв е нейния процес и как тя създава нейния бюлетин. От много опити, грешки и така нататък, автоматизации, инструменти, всичко for free специално за служателите на подкаста. Това е невероятно, хора.
Говорихме за други теми, например като за AI-а, AI и какво се случва с него в момента и как това ще повлияе на хората, които занимават с копирайтинг, например в маркетинг сферата. Окей, това също е интересно, много важно нещо, което ни касае. Много примери за контент маркетинг, за Рацио говорихме, за нейния курс малко по-към втората половина, които се интересуват от курса да послушат там, за да разберат какво по-конкретно ще получат от него. И така нататък, и така нататък, без да разкривам всичко в този подкаст, ви оставям да слушате и да не ви надувам главата. Благодаря ви за вниманието, приятно слушане. Здрасти, добре дошла в подкаста. Добре, заварил. Благодаря ти много, че прие поканата. С удоволствие. Да почнем от маркетинга като цяло, нали? Както си говорихме преди малко, аз те свързвам доста с маркетинг. Мисля, че един от ресурсите, които не са на български, но се пишат от българин на тема маркетинг, които са полезни наистина, е твой бюлетин, който аз чета и съм се абонирал от известно време и през който се свързах с теб, нали? За което ти благодаря, че отговаряш на съобщенията, на имейлите. Разбира се. И шерваш от време на време някакви неща на Сет Годин. Аз съм повлиян от него, така тук му имам повечето книги. Имам един въпрос към теб. Какво за теб значи маркетинг? Маркетинга за мен в основата си се базира на връзката между хора. Да. Защото и от двете страни имаме хора. И в бизнеса, и зад бранда стоят хора, които имат някакви разбирания, някакви интереси, някакви ценности, които в най-добрия случай са свързани с марката, върху която работят. И от другата страна стоят хора. Независимо дали продаваме на крайни клиенти или на бизнеси, в крайна сметка винаги има човек там. И за мен най-добрият маркетинг се базира точно на това, на отношенията между хора. Затова и Сет Годин на мен също ми е много любим, защото той говори по един много естествен начин за това как всъщност маркетинга не е някаква такава абстрактна концепция. То е просто това да седнем, да си говорим заедно и аз да ти кажа: ето, това е нещо, което аз съм направила, мисля, че на теб ще ти хареса. И оттам вече да стигнем до тази размяна на някаква стойност. Дали тя ще е чисто финансова транзакция или ще ти да ми дадеш най-милото си имейл адреса, аз да ти изпращам нюзлетър, няма никакво значение. Да, радвам се, че така мислиш, защото нали, аз така мисля и то звучи много искрено такова, искрена транзакция, някакво такова, разменят хора, които си разменят стойност, нали. Имам чувство, че в момента, нали, всеки втори прави диджитал маркетинг или всеки, който има бизнес някакъв, най-накрая се осъзнал, че трябва да движи нещата дигитално, колкото и да му е офлайн бизнеса. И всеки си мисли, че това е средство, чрез което да увеличи продажбите си само. Това са някакви мои наблюдения. Да. Ти какво мислиш? Мислиш ли, че общата публика това разбира под думата маркетинг? Ами, доста съм съгласна, да, и има няколко много готини сентенции в тази посока. Първата от които е това, че маркетолозите развалят всичко. Да. Защото винаги, когато се появи нещо ново, се появява някой, който се опитва да го монетизира или да извлече полза директно от него, и в повечето случаи това е някаква краткосрочна полза. Аз и това е причината да продължават да ми се изправят кадравите в момента коси от концепции като growth хакери и прочее. Защото ти не може, когато... Ако изхождам от тази концепция, че маркетинга е отношение между хората, че то е някаква връзка между тях, ти не можеш да го хакнеш това. Нали? Добрия маркетолог не е добър, защото успя да ти продаде, а защото успява да ти продаде няколко пъти един след друг. Защото те е намерил от тебе подходящия клиент, който ще види стойност в това, което въпросният маркетолог предлага. И съответно, аз и затова едно от основните неща, които винаги казваме, че всъщност дигиталните маркетолози, много от тях са се заглавичкали в това да гледаме сега отчети, стойности, Google, дашборди, аналитик, всякакви онлайн платформи, които ни дават окрупнени статистики, вместо в това да отделят един час и да седнат да си поговорят с един човек, който е от тази таргет аудитория. А всъщност в този разговор се явяват много интересни инсайти на маркетинг език, които няма как да си вземеш по друг начин. И в това отношение всъщност, нали, се ражда тази стойност и
там е и ценното на това ти да работиш добър маркетолог, защото той може да ги намери тези важни неща, може да дойде при тебе като собственик на бизнес след това и да ти каже: това е твоя таргет клиент, това е човека, който ще извлече стойност от този продукт и има смисъл на него дългосрочно да работим, на него да му продаваме и на него да му се показваме и с него да развиваме отношения, а не просто днеска да увеличиме с 60 фолуарите на Instagram акаунта или да хакнеме lead generation, така че да вкараме още 20 човека в имейлфонията. Да, но сякаш много, нали, много маркетолози, маркетинг менеджери, много CEO-та са фокусирани само над това, нали? Колко цифри ще дигнем. И другото, над което са фокусирани, е измерването на резултати, което в дигитална среда става все по-лесно, но ти примал каза, нали, че сме се твърде много фокусирали на това да гледаме аналитикс, да гледаме какво се случва. Къде е баланса според тебе? Защото тия инструменти ни дават много възможности да следим какво сме направили и да измерваме нашото парче информация, каква работа е свършило. Но къде е баланса между това да направим връзката с хората и това да сме водени до някаква степен от статистиката и все пак, нали, накрая на дена трябва деня, трябва да имаме продажби, трябва числата да са нагоре и да сме си избили инвестицията най-малко. Ами, ти много добре сам използва даже думата баланс. Да. То трябва да е баланс между двете. Няма как да не мерим. И би било грешка да не мерим, защото да, в цифрите можем да намерим много важна и полезна информация. Можем да видим ако нещо се е изчупило. Можем да видим някакъв бенчмарк между две парчета съдържания, които сме направили и да кажем: да, тук виждаме едни резултати, там виждаме други. Оттам нататък обаче трябва да започнем да задаваме въпроса защо, на който някак да ни отговорят само статистики. Там трябва вече да питаме някой, да потърсиме директна обратна връзка от аудиторията и да разбереме защо нещо е проработило или не е проработило. И някакси в тая идея за измерването, той има така в течение на времето такива различни трендове. В началото дигиталния маркетинг се славяше много с това, че може всичко да се измери. Да. Сега вече започва обратната вълна и започваме да си казваме, бе, той на маркетинг жаргон attribution, който го гониме, той всъщност не е на 100% наличен. И ние няма как да измерим абсолютно всичко. Първо по технически причини, защото все повече платформи започват да забраняват ползването на third party cookies и проследяване на потребителите. Самите потребители стават много по-наясно с това как биват траквани онлайн и вземат мерки това да не се случва постоянно и така нататък. И в тази ситуация е хубаво да знаем, да, каквото можем да мерим, нека го мерим, но нека сме наясно и че има неща, които не можем да ги измерим и да не се предоверяваме, защото особено в сферата, в която аз се занимавам, което е контент маркетинга, там ако разчитаме само на нещата, които можем да измерим, в 90% от случаите съдържанието не изглежда като добра инвестиция на време и средства. Да, но точно. Но развиването на тези взаимовръзки с аудиторията, на това след 6 месеца да дойде при тебе някой да ти каже: аз за вас първо разбрах от ей това парче съдържание, което пуснахте, да, и това е оставило толкова голямо впечатление в моята глава, че аз сега като ми потрябва продукт от вашата категория, дойдох и първо за вас се сетих. Това не можеш да го измериш в класическия смисъл на думата, т.е. не можеш да му кажеш: ето 42% от аудиторията ни идва оттам. Да. Но можеш да го използваш като данна, като статистика и когато отидеш и представиш отчет на клиент или на шефа си, ако работиш вътре в компания, да кажеш: да, това го виждаме, имаме откъслечна информация, имаме качествена информация, качествен фидбек от хора. И това пак са данни. В смисъл, това пак е информация, която ние събираме от тая аудитория и можем с нея да си защитиме дадена кампания или даден маркетинг проект. Е, тук
е много интересен въпрос с комуникацията с шефа или клиента и как му го обясняваш. Аз до някъде съм си отговорил на въпроса, защото го мисля последните някъде 7 години много усърдно. И съм минал през различни комуникации с шефове и клиенти. Но имах, ако, как да кажа, убеден съм, че някои от слушателите ни има тази дилема, има този проблем. Как да обясним на шефа си, който иска продажби в момента и иска оправдание на бюджета, който харчим за реклама и на нашата заплата, защото, нали, е решил, че маркетинга е разход, но този разход трябва да се избие и да му докара повече пари. Или на някой клиент, че, нали, парите, които ще набием сега в някаква контент стратегия, ще почнат да се връщат в бъдеще и няма веднага да мога да измерим резултатите от това, нали, например, ако продаваме, ако сме пуснали някаква PPC кампания за някакъв продукт, колко продажби, колко възвръщаемост на инвестицията и така нататък. Как да му обясним на този човек и мислиш ли, че според теб е възможно, ако той самия или самата, нали, има предубеждения, които така или иначе е решил, че няма да повярва на това нещо? Сблъсквал ли се този казус? Как ти действаш с клиентите си? Ами, ако тръгнем от някой, който знаем, че е предубеден като цяло, там, честно да си кажа, не бих инвестирала ужасно много усилия, да, защото предубеждения много трудно се борят. Ако да, все пак смятаме, че има смисъл от тази борба по една или друга причина, трябва да имаме предвид, че всеки специалист в неговата си сфера, той трябва да е и в известна доза обучител. Нали? Защото можем и във всяка друга сфера да го видим това. Ти ако си CTO на компания и трябва да обясниш на CEO-то, който идва от sales background и се занимава с търговия, да, защо нещо отнема толкова време, за да се случи на сайта, ти трябва да си обучител. Да. По същия начин и като маркетолог и комуникатор ти трябва да обучаваш в случая твоята вътрешна публика, шефове, менеджери и така нататък, или клиенти. Затова какво можем да постигнем с дадена маркетинг тактика или маркетинг стратегия? Какво не можем да очакваме от нея? Какви резултати можем да постигнем? Какви метрики трябва да заложим, за да мерим успеваемостта на тази кампания или не? И оттам вече да тръгнем. Защото аз много често даже и от това нещо тръгвам, когато говоря и с нови клиенти. Аз винаги се опитвам всъщност да видя те отвъд това да седнем да си говорим, че те са дошли при мен, примерно защото им трябва Instagram акаунт, нали, което да, е, нали, някакви стандартни неща, които се случват. Да. Аз се старая да задълба малко по-дълбоко и да разбера всъщност добре какви са бизнес целите в момента, къде искаме да стигнем, какъв, ако щеш и какъв хоризонт на възвръщаемост трябва да гоним, защото ти ако си един стартъп, който има инвестиция и ти знаеш, че имаш пари в момента в банката в следващите 6, 12, 18 месеца, да, аз най-вероятно ще ти кажа: проектът ви е супер, отидете при някой перформанс маркетър и работете с него. Като започнете да виждате развитие, елате да си говорим за контент маркетинг. Така ли? Защото контент маркетинга той не е нещо, което ще ти се избие за 6 месеца. Mm. И ти след 6 месеца ще започнеш вече да виждаш възвръщаемост. Ако ти трябва веднага резултат, просто има други маркетинг тактики, които можеш да ползваш. Да. Да, но много интересно, защото ако си чисто нов на пазара, малко контент и така да, нали, контент маркетинга може да ти помогне да създадеш доверие към себе си и да разкажеш повече на аудиторията си за себе си, което ще помогне пък на перформанса от друга страна, не мислиш? О, да, безспорно. И там имаме, дори там, връщайки се към темата за меренето, да, ние можем да измериме, примерно, колко по-ефтино ни излиза това да направим един блокпост, към него да сложим един лид магнет, който, за да си го свали човека, трябва да си остави имейла. Да. И така да генерираме нови лидове, нови проспекти, на които можем вече да продаваме след това, отколкото ако просто пуснем lead generation реклама. Да. Нали, какво е качеството на тази аудитория, която идва и така нататък. Ние тия неща, примерно, можем да ги измерим и можем да се защитите. Но все пак трябва да знаем докъде може да стигне това. Контент, само като контент, не може да ти се върне веднага.
И аз много се стара да не, нали, какво беше, under promise and over deliver, not да, the other way around. Да, нали? Трябва да обещаваме, че можем да свършим едни неща и не само тя да ги постигнем и да ги надскочим, за да е доволен този клиент, менеджер и така нататък. И колкото и да вярвам в ефекта на съдържанието, сега има ситуации и ситуации. Ако компанията стартира, със сигурност съдържанието може да направи много, просто резултата става видим след едно известно време. Той е като инвестиция. Нали? Той, Айнщайн, мисля, че беше казал, че сложната лихва, лихвата с натрупване да. Е осмото чудо на света. Да, верно. И при контент маркетинга е сходно. Той почва да работи много добре, но резултатите са видими от едно времево разстояние, което не на всяка компания е комфортно да си позволи, така да го кажа. Иначе аз мога да дам десетки примери. На мен в моята си работа над 70% от трафика и голямата част от запитванията за проекти с мои клиенти идват от блогпостове, които съм писала преди 3-4 години. Нали? И аз в момента не инвестирам нищо ново в това да ги промотирам, да слагам рекламен бюджет за тях или нещо такова. Не, просто хора си ги намират, виждат съдържанието. То е достатъчно качествено, добре е разписано, така че да създаде това доверие, за което и ти спомена. Така че да можем тези хора да ги накараме след това, нали, да започнем да стартираме проект заедно и те да са с усещането, че виждайки ме за първи път, те вече знаят, че аз съм специалист за това, за което става въпрос. Чисто благодарение на съдържанието, което са чели от мен. Тук се чуда малко пак на къде да тръгнем, защото много неща можем да хванем. Първо, супер е, че оказваш това и че работи по този начин. Ние, може би, трябваше и да, ако някой се чуди, защото ползвахме думата контент маркетинг, сме 20 пъти последните 5 минути, но да го дефинираме, какво точно значи, но нали, има и... Дай да направим това първо. Какво ти визираш под контент маркетинг? Контент маркетинг или съвсем на български маркетинг чрез съдържание? Не е съвсем, защото маркетинг също не е изконно българска дума. Да, но ама да, е. Да, разбира се. Маркетинга чрез съдържание, вече може би превеждайки го по този начин на хората им става една идея по-ясно. Това е маркетинг, който създаваме, базирайки се основно на създаване на качествено съдържание. Да. Независимо дали това съдържание живее на сайта ни, дали е нюзлетър, дали е подкаст, дали е серия от социал медиа постове, защото аудиторията ни се намира там, няма значение, но това е процеса на това да създаваме съдържание, което промотира нашия бранд и нашите продукти и изпълнява съответните маркетингови роли, които имаме вътре в компанията. Дали ще е за директна продажба, дали ще е за това да нови хора да научат за нас и да искат да пробват да работят с нашата агенция, нали, примерно, или да си букнат резервация в нашия хотел или нещо друго подобно. Да. Знаеш ли, скоро попаднах на едно списание, Наш дом, май беше от 70-те години. Вътре информацията почти няма реклама и всичко беше супер полезно, човек. Тия статии бяха супер добри и смислени. И си викам, ето е ти един цикъл, нали? Преди интернет, тогава е бил бум на тия медии, най-вероятно, на списания, вестници, радио. И тогава и телевизия вече, след това малко по малко, ако не се лъжа като години. И влизаме в някакъв цикъл, в който всички почват реклама, да стигнем до там, че да говорим за контент маркетинга, сякаш е нещо различно, нали, disrupting the advertising industry, бла-бла-бла, което е нещо толкова естествено всъщност. Споделяш полезни неща, които ти мислиш, може да не си експерт, може да си ентусиаст, с хората си, с хората, за които си избрал да служиш, нали? И те се свързват с теб и ти имат доверие. И ти не го правиш да ги манипулираш, защото ако го правиш да ги манипулираш, лесно ще те разпознаят, че си фродстър. И някак си някакъв естествен цикъл ми стана много странно. И тук има едно малко подвеждане, че ние
наистина термина контент маркетинг, той започна лека по лека да набира скорост в последните, да речеме, 15-ти на години, нали, на, ако гледаме на глобално ниво, в България в последните 10-ти или малко по-малко даже. Да. Но всъщност, на мен двата ми най-любими примера да. За контент маркетинг, всъщност, айде, единия ще споделя, защото все пак сме ограничени времево, е книгата за рекордите на Гинес. Интересно. Знаеш ли каква е, всъщност, откъде произхожда книгата за рекордите на Гинес? Не мисля, че знам, да. Това всъщност е брилянтна контент маркетинг кампания на бирата Гинес. А, сериозно? Да, не случайно имат едно и също име, всъщност идва от там. И единия от, мисля, че основателите, ако не се лъжа, но със сигурност от шефовете на фабриката на Гинес, това, което наблюдава в началото на 20 век, е, че хора какво правят? Ами отиват в барове, ударят по една-две тъмни бири да. И започват да спорят за какви ли не неща. Сега мога ли от тук да хвърля ето до там, нали, бейсболна топка? Мога ли да скоча по такъв и такъв начин на така дължина грандиозно. И прочее? И то е това, което прави, създава една книга, в която картотекира всякакви големи рекорди, за които хора често се чудят, и ги разпространява в барове. И това е начин, по който страхотно. Нямаш директна продажба, нали? То, да. Ти нямаш достъп до книгата само след като си поръчаш една бира Гинес. Да. Но марката е там за теб като потребител в момент, в който ти потрябва. Да. И ти винаги след това ще помниш как си успял на съседа ти О'Мали, защото все пак говорим за Ирландия, да му натриеш носа с някакъв факт, който те погледнали в книгата и си видяли, че ти си прав, а не добра, той. Да, и добра. Това създава, връщайки се отново към нашето начало, създава директна връзка между потребителя абсолютно. И бранда. И всъщност контент-маркетинга не е нещо ново. То е там от, дете се вика, сигурно и значително по-отарано от преди да. Този пример, който ти давам тук. Почти съм убеден кой ще е втория пример, който ще ми дадеш. Сигурно ще е за Мишелин. Точно така. Да. Може все пак да го кажеш. Всъщност, или Мишлен, защото аз съм да. Френски възпитаник. Нали? По-правилното, да. Да, звездите Мишлен, които в момент са стандарта за това и всеки голям готвач шеф се бори за това да си завоюва една, две или три звезди Мишлен. Всъщност, основата започва от братята създатели на марката за гуми, които всъщност решават да направят един мъничък кратък гайд, с който да помогнат на мотористите във Франция в 1900-та е второто издание, първото не знам от кога е, но това, защото е кръгла цифра, си го спомням. Да. Те издават един сборник с интересни места, които можеш да посетиш на мотора си през уикенда, за да дадат причина на мотористите, които в това време нямат конкретни места, на които да са тръгнали, да излязат от града и да отидат някъде по-надалече. И бидейки французи, те естествено фокусират този гайд върху приятни места за хранене. Да. И оттам всъщност започва историята на Гид Мишлен. И звездите на ресторантите. Точно така. Което от марка гуми, звезди на ресторанти, грандиозно е, скандално е, брутален пример. Аз скоро го научих. И гледах един брутален филм, между другото. Нищо общо, но просто се сетих. Защото си говорихме скоро с някой на тема конкуренция. Mm-hmm. И той се разказва за едно индийско семейство, което попада във Франция, след като напускат Индия. Имат ресторант в Индия и попадат във Франция. И се настаняват, купуват една стара къща и правят индийски ресторант. Но този индийски ресторант е точно срещу местен френски ресторант с една звезда Мишлен. Нали така го се произнася? Да. Да. И почва да се конкурират един друг тези две семейства. Сега няма да разказвам целия сценарий на филма, но се сетих за това. И тоя филм е много интересен от маркетинг гледна точка. Дори той е много готина семейна тип комедия. Такъв. Как конкурентите могат и да си помагат, за да постигат общи цели и всъщност да създадат общо благо за всичките потребители, нали? А не просто да се избиват един друг, за да печелят за себе си. Филма се казваше На черпак разстояние на български. Случайно го изгледах, много готин. Anyway, тотално
не тотален off topic, ама нали е подкаст. Хората харесват свободен разговор. Друго нещо, което току-що осъзнах за 715 път, между другото, като си говорихме малко по-рано в разговора за контент, е, че хората идват при теб, ти ще кажеш дали имаш такова наблюдение. Примерно попадат при теб или при специалист, ти им казваш, нали, моето професионално направление е контент маркетинг, това и това правим, може да ти отнеме време да проработи. Но хората се сещат да правят маркетинг и го бъркат с реклама, може би, когато нещата не вървят добре. И затова искат много бързи резултати и тук вече имаме едни свободни пари, ако мога да нещо да промениш, защото в момента този продукт не ми върви или тази услуга ми закуца и оборотите падат и искам да ги дигна пак. И забравят да се промотират, когато нещата вървят добре. Нали? Имаш ли такива наблюдения? Това отчасти е вярно. Има много клиенти, които пристигат при маркетолози в такава ситуация. Но обикновено при мен поне повечето клиенти, които идват, са в една малко по-различна и по-скоро обратна на тази ситуация. Те са успешни сами по себе си с това, което са направили до момента, независимо дали говорим за консултанти, които са в B2B услуги се занимават или пък имат някакъв продукт, който развиват, но те обикновено до този момент са развивали основно благодарение на препоръки, лични препоръки от уста на уста и така нататък. И стигат до един момент, в който си казват, окей, ние повече не можем да растем по този начин, ударили сме някакво плато и не сме супер доволни от това, че не можем да растем повече и си търсим нов канал, в който да започнем вече отново да дигаме резултатите. Да. И по-скоро това е много честа ситуация и аз буквално на ежедневна база почти се изненадвам от това, какви страхотни продукти и невероятни специалисти идват при мене и те са си супер добри в това, което правят, но просто до момента никога не им се налагало да се маркетират. Да. И това може би до голяма степен зависи и от факта, че аз, фокусирайки се върху контент маркетинг, при мен идва един определен тип клиенти. Това са хора, които знаят, че това да дават напред, да дават стойност е печеливша бизнес тактика. И може на това да се дължи, нямам идея, никога не съм задълбавала в тази посока, но ми даваш храна за размисъл. Ами, радвам се и ти всъщност ми даваш, защото нали, аз също работя с клиенти в посока social media маркетинг, тъй като видеото, което създавам, най-ново върви там. И то няма как, те свързани нещата и трябва да им помагаме в тази насока. И сега, ако привличам такива, които вярват в дългосрочна стойността, защото съм имал много пъти разговори с хора и им обяснявам, хора трябва да направим това и това и това и това, ще отнеме време. Вярвате или не вярвате? Ако не вярвате и искате от тия пари хикс, дето ще вложим сега другия месец да видите възвръщаемост, гарантирам ви, че няма да я видите и по-добре да не го правим. И аз нали, за себе си сега мисля да рефлектирам малко повече на това как да привличам нали, от първия тип, които вярват в стойността и да филтрирам вторите. Ти имаш ли някаква цетка, която си създала или просто, както каза, вероисповеданието, нали, което твоята идеология, която споделяш, естествено ги филтрира, нали? Ами, и от двете по-малко, но до голяма степен може би се дължи на второто, защото при мен клиенти идват... Изключвам тези, които идват под директно препоръка, защото те все пак са една по-особена категория. Но тези, които ме намират без лични отношения или предварително да сме се познавали или нещо подобно, обикновено идват през блога ми или през нюзлетъра. Да. И информацията, която споделям там, те, ако са ме чели известно време, знаят общо взето аз какво ще им кажа, когато дойдат. И това ще бъде, ако планирате да инвестирате в съдържание, трябва да се заредите с търпение, трябва да сте готови да давате напред и чак след това да търсите възвръщаемост. И те, поемайки тази крачка, която е да ми върнат мейла и да кажат Васи, стигнахме до момента, в който ни трябва специалист като тебе, можем ли да работим заедно. Да. Те вече са наясно с това на къде ще тръгнат нещата от тук нататък. Да.
което е много интересно, че от нещата отидаха естествено към фриленс, практика, консултантска, намиране на клиенти и бюлетин. Преди да продължим с този подкаст, се включвам отново за съвсем кратко, за да ви напомня, че подкастът достига до вас благодарение на MarketStar България, които са моите спонсори и подкрепят това съдържание. И освен това, разрастват техния екип в София. MarketStar са лидер в сферата с продажби за технологични компании и в момента имат нужда от свежи попълнения в екипа си. Ако искаш да се развиеш и да изградиш кариера, като работиш за световно известни клиенти и привличаш бизнеса, не просто попълваш екселски таблици, то тази възможност може би е много, много, много добра за теб. Виж линка в описанието на този подкаст или отиди в LinkedIn и намери MarketStar България и кандидатствай за отворените позиции. Не забравяй да кажеш, че си научил за тази възможност от подкаста. Оставам те да слушаш още. Приятно слушане. Твоят бюлетин е според мен подходящ за две аудитории. Едните са маркетолози, хора, които се занимават или се самопромотират, и другите са бизнеси, които искат да разширят. Какви те четат повече? Повече хора, които се занимават, са професионалисти, или такива, имаш ли наблюдение и статистика, или такива, които имат някакъв бизнес малък и се възползват от твоите съвети и съдържания? Ами, до голяма степен и двете. Аз аудиториите, които съм си определила, са точно маркетолози и собственици на бизнес. Това са, да, това са двете основни групи. Бъде. Да, като от страната на маркетолозите, те са до голяма степен са в двете крайности. Има много такива, които те първа прохожат в маркетинга и им трябва някой с повече опит, от който да учат. А от друга страна има и много такива, които са вече на ръководни позиции в маркетинг отдели, имат известна доза опит и търсят някой, който да... с който общо взето да говорят на един и същи език. И, да. И там вече сме повече сме на ниво peers, т.е. ние сме равнопоставени до голяма степен като опит и експертиза. Но аз им давам един лесен филтър за това какво съществува като съдържание онлайн и какво е важно да се чете. Защото тези хора, те нямат време. Да. При тях това е основният проблем. И затова не е случайно и който отвори моя сайт може да го види това, че един от поп-апите, които излиза с call to action да се абонират хората за нюзлетъра ми, казва: аз на седмица чета по над 180 статии, за да не ви се налага вие да го правите. Да. Всъщност това е основния value proposition, нали, на маркетинг език. Това е основната стойност, която аз им давам. От другата страна, при собствениците на бизнеси, много често това са хора, които или са човек-оркестър и те изцяло си правят всичко и им трябва практически съвет как да си движат сами маркетинга, да, което е супер като аудитория на съдържание, но не са ми целеви клиенти, така го кажа. Mm. Или от другата страна има много, включително там са повече, да речем, фаундъри на бизнеси, които искат да знаят какво е актуалното в сферата на маркетинга, но те няма да са тези, които ще го прилагат на ежедневна база. Те по-скоро търсят информация, от която могат да започнат с техните служители в маркетинг отдели да говорят на един език или пък да знаят какво да изискват от тях. Да. И говоря с такова ниво на убеденост, точно защото съм инвестирала време в това да я проуча тая аудитория, да, и да знам какви хора идват. Да. А всъщност говорихме си в предварителния разговор, ти си ги виждал тези мейли. Аз първия мейл, който хора получават, когато се абонират за нюзлетъра, включва един много ключов за мен въпрос, който е какво, в каква ситуация си в момента, какво те накара всъщност да се абонираш за нюзлетъра. Да. И въпреки, че на такъв тип въпроси хора рядко отговарят, когато гледаш за един достатъчно дълъг период и имаш там едни 50 отговора, да речеме, ти вече имаш супер качествена информация, от която можеш да си направиш изводите за твоята таргет аудитория. Mm. Знаеш ли, искаш ли да поговорим малко повече за нюзлетър? Тъй като аз почнах нюзлетър да правя, мой, просто
много ме, осъзнах, че ме кефи. То винаги ме е кефил да споделям. Нали? Аз затова прави този подкаст. И благодаря на него хората, които слушат, могат да, да си вземат от гостите, нали, които идват ценна информация. И аз споделям. Имам вече 70 абоната с мен. ти си автоматизирала част от процесите. Част от... или човекът се абонира, има някаква автоматизация, която получава. Да. Какви са нещата, които си автоматизирала и какви инструменти ползваш? Ако си склонна да споделиш, и докъде си склонна? Разбира се, както и ти, аз много обичам да споделям всякакви неща, така че с удоволствие мога да си извадя целият процес на показ, както се казва. Супер. Автоматизирала съм неща, които се базират на някакво действие на самия потребител. Да. Welcome серията, т.е. Серията от мейли, които хора получават в момента, в който се абонират, е идеален пример за това, защото там, естествено, би било глупаво, ако следиш всеки ден и започваш ръчно да ги изпращаш да, тези скандал, мейли на хора. Да. Като в тази серия тя има няколко основни цели. Първата е да разкаже на тия хора малко повече за това аз какво правя и каква полезна информация и каква стойност мога да им дам, което включва, да речем, линкове към някои от най-популярните статии, които съществуват на блога, фолдър с ресурси, до които те получават достъп от неща, които на мен са ми били много полезни, като темплейти или инструменти, които аз ползвам в моята работа, малко повече информация за моя онлайн курс, за който можем да си говорим по-късно, че това пък е съвсем друга тема. И подобен тип информация и включително и онлайн местата, където могат да ме намерят. LinkedIn, Instagram, YouTube и така нататък. Другата основна цел на тази серия от имейли е аз да науча какви са тези хора и аз как мога да съм им полезна. Да. Първият такъв мейл го споменахме вече. Оттам нататък в някои от последващите мейли аз им задавам допълнителни въпроси, които ми позволяват всъщност да ги категоризирам професионално къде се намират. Тоест, те сега ли започват, имат ли опит в маркетинга или нямат професионален опит. Включително и неща от типа на... имам няколко мейла, които ги питат, добре, за какво ще ви е полезно да научите повече? Какво смятате, че трябва да е, грубо казано, темата на следващия блогпост? И... това, целта му е аз с течение на времето да мога постоянно да натрупам нова и нова информация за тая аудитория. Обикновено като стартираме да правим нещо подобно с клиент и там се започва добре сега, ама те много малко хора отговарят на тия неща. Да, така е. Аз имам в момента около малко вече над 10 000 абоната и имам на седмица... по двама или трима, примерно, които ще ми отговорят на такъв имейл. Обаче, стойността тук е дългосрочна. Т.е. ти започваш да натрупваш една банка от знания, която в момента, в който искаш да си я ползваш, тя е там. И ти, освен веднъж да ги сетнеш тия мейли, нищо не трябва да правиш. Да. Платформата, която използвам аз, се казва MailerLite. MailerLite. Точно така, можем да я добавим после в линковете. Причината за това е, че първо е много проста, защото те са още на етап, в който се фокусират основно върху имейл маркетинг и имейл автоматизация, за разлика от да речем MailChimp, които са другото популярно име, но те просто се превърнаха в един франкенщайн. Абсолютно. От всякакви функционалности. Да. На мен това не ми допада. И от друга страна пък те са и доста по-евтини. MailerLite. Да. Да. Оттам нататък вече основната част от работата по имейл маркетинга при мен е в създаването на седмичния нюзлетър, защото това, което споменах по-рано, не е просто маркетинг послание. Аз наистина ги чета тия 180 материала средно на седмица. И това го базирам на това, че аз ползвам конкретни платформи, в които ми влиза цялото съдържание, което консумирам и наистина съм го... не съм ги броила една по една, но ми дава статистики. Това са по 30 статии на ден горе-долу. Ми толкова грубо, да. И аз съм от едно време и все още ползвам RSS четец. Да.
И това много ми спестя време, защото при мен директно пристига информацията, а не трябва аз да се сетя да отворя даден сайт, който харесвам. Да. И на своя страна пък аз съм абонирана и за серия други нюзлетъри, които служат за, като филтри на друга информация, която стига до мен. Може ли да кажеш само леко прекъсване за по-младите RSS четеца, как точно работи? RSS е една технология, то е съкръщение от Really Simple Syndication, което едно време, когато прохождаха блоговете, беше много популярно. Да. Грубо казано, основната полза от RSS четеца е, че ти можеш да вземеш един линк и да го вкараш в приложение, което чете такива линкове. И винаги, когато има нова статия на този сайт, информацията пристига директно в твоя ап. Да. Google Reader беше най-големия подобен инструмент. Нещо, което съм ползвала доскоро и още ми е много на сърце и е изцяло българска разработка и затова ми е супер любимо, се казва InnoReader. Mm-hmm. А от няколко месеца пък използвам едно друго приложение, което се казва Readwise. Readwise, това съм го чувал, но не съм го ползвал. Те станаха Readwise Reader конкретно стана популярен в края на миналата година, защото те тогава си го отвориха като... Излязоха вече в публична бета и всеки може да се запише за него. И е ужасно полезно. Аз без това нещо не знам колко време би ми отнело да създам един нюзлетър, но големия плюс на това е, че аз в момента, в който сутрин с кафето си чета новите статии, в момента, в който видя нещо, което ми е достатъчно интересно, аз просто мога да си го тагна, мога да добавя 3 реда текст, които след това ми служат за основа на описанието в нюзлетъра на съответната статия. Да. И когато му дойде времето да седна и да си пиша, да речеме, днеска нюзлетъра, който ще излезе в петък сутрин, аз просто проверявам то списък с тагнати статии и от него си взимам нещата, които влизат в нюзлетъра. И това просто наистина спестява много-много време. Да, това е страхотно. Бих го тествал. Добре, и да се върнем към преди това, след RSS-а. То, между другото, и да пръскаш блог, нали, пак ти трябва да ползваш подкаст, пак ти трябва да ползваш. Да. И имаш тази автоматизация и ползваш MailerLite и после всяка седмица си пишеш контент. Точно така, да. И това представлява твой нюзлетър. Да. От колко години го правиш? Това е един доста сложен въпрос, защото акаунта ми в MailChimp съвсем наскоро го проверях, буквално преди една седмица исках да проверя от кога го пише и се оказа, че не знам. Тага. Но е поне от 2015 година, защото от тогава ми е последната запазена парола в MailChimp, която съм ползвала. Но акаунта там съм го анулирала и съм го изтрила и съответно не мога да ти кажа, но е минимум от 2015, може и да е малко по-рано. И има 10 000 абоната вече. Да. Активни. Да. Като и сложим и някакъв процент на subscribe-нати си, са доста повече. Да. Много яко. Това е доста приятен успех. Аз не знам, ти ползваш ли го като така, как да се кажа, някакъв инсентив, нещо, което да накара хората да се, изчезна ми думата от устата, да се абонират, нали? И, примерно, Тим Ферис веднага ти тряска, 5 милиона души четат моя нюзлетър, абонирай се и ти. Да. Ти ползваш ли го това? Ползвам такъв social proof. Да, в някои от местата, където го споменавам. Ползвам, примерно, на страницата на нюзлетъра ми. Там има и серия тестимониали от някакви ужасно приятни неща, които хора са ми писали. Да. Обратно. И естествено съм ги питала дали може да ги сложа на страницата. Но основното нещо за мен в един нюзлетър е наистина каква стойност носи. Защото има много брандове, които започват с абонирайте се за нашия нюзлетър, за да научавате най-новите новини от нас. Брутално, брат. Да. Да. За мен това не е... От една страна не е полезно, а от друга страна даже е и вредно. И е селфиш. Защото ми носи още нещо, на което аз трябва да обръщам внимание в имейла си, което тотално никой не иска. И всъщност добрите нюзлетъри за мен имат точно такъв много, много ясен и кристално чист value proposition, който веднага ти казва каква е стойността, която ти получаваш. И Тим Ферис, между другото, на който аз също съм фен, нали, неговия нюзлетър, той е много готин, защото
Първо, че той е много сладко брандиран, той се казва да. Five Bullet Friday, да. И всеки петък получаваш пет неща, които на него конкретно са му интересни. Да. Което е, от една страна, то веднага като чуеш думата bullet и ти казва, окей, това няма да е супер дълго. Точно, точно. Което е много важно. И второ, нали, ти казва, че това са нещата, които Чичо Тим, към който, да. Нали, ние всички гледаме така и в момента. Много бихме искали някой ден да бъдем като него, нали? Примерно, това да. Са му на него важните неща. Да, да, да. Но честно да ти кажа, аз малко се разочаровах вече от него, въпреки че съм мега голям фен. И нали първия подкаст, който съм се влюбил, така да се каже, е неговия. Имам му Tools of Titans, Tribes of Mentors, 4-Hour Workweek, нали, като я прочетах, реших, че край, ще напускам тая работа. Или ходих и преговорих с шеф си да бачкам ремоут и успях да го направя. И най-интересно беше, че книгата я научих от него. Нали? но този бюлетин стана вече малко, ми е това чета, е това слушам, дъра-бъра, всякаквите пути и нищо кой знае какво. Новия ми епизод и почна да губя стойността, често казано, в този нюзлетър. Поне за мен това мога да кажа, но сигурно е трудно да си толкова много време супер на вълната и да си супер полезен, нали? Да. И да го поддържаш това нещо. И то, мисля, че наистина беше 5 милиона души абонати, нали има. Напълно е възможно, да. Ако не се лъжа, или милион, но сигурно става въпрос за милион, което е мега вау, нали? Дай ми фидбек за моя proposition. Моя нюзлетър, аз малко спонтанно реших да го направя, ако трябва съм честен. Просто понякога ми хрумват неща и аз съм малко повече човек на действието и ги правя, нали? Подкастът сигурно е едно от нещата, които съм обмислял малко по-дълго време, но защото отнема и ресурси и така и някой трябва да дойде. Въпреки, че първият ми епизод беше в салон за красота. Благодарим още на хората, които се съгласиха. Нюзлетъра ми се казва От хубавото. Просто ми хрумна От хубавото. Все едно си взел, нали, някакво хубаво мезе и ще му се насладиш. От хубавото е... Не казвам, че съм копирал Тим Ферис, но е селекция от хубави неща, на които аз съм попаднал и съм и практически полезни по някакъв начин. Свързани с творчество, диджитал и хубав живот и ги споделям с теб, ако искаш. That's it. Mm-hmm. Малко дълго го казах, но как ти се струва като Value Proposition? Трябва ли да поработя малко над него? Има, аз, защото много често казвам, че аз не съм креативен човек, така че не знам защо съм тук, нали? Не, молен се, глупи. Шегувам се. Но наистина, аз много обичам да работя с някакви формули, да. Които съм видяла, че наистина носят стойност. И точно нещо в тази посока се сетих. Има една концепция за Content Mission Statement. Да. По същия начин, както една компания си има мисия, визия и така да. Нататък, твоето съдържание може също да си има Mission Statement. Абсолютно. И той трябва да носи, да съдържа отговора на три въпроса. Mm-hmm. Какво правиш, т.е. Да. Какво е нещо, което създаваш като съдържание, като формат, като някакви детайли за него, на каква аудитория, за каква аудитория по-скоро е предназначено, да. И каква стойност носи на тази аудитория. Да. В това, което ти ми каза, аз виждам веднага какво е нещо, което правиш. Виждам аудиторията е малко не е експлицитно казана, абсолютно. Но предполагам, че гоним пак хора от свободни професии и фриланс. Да, до някъде. Като, или творчески професии, така го кажа. И третото, каква е стойността, е, ако ми кажеш практическа стойност и полезни неща, за мен това би могло да бъде достатъчно. Да. Бих задълбала, може би, малко повече в тази посока. Добре, да. И аз мисля, че трябва да задълбая малко повече в стойността. И може би да сегментирам малко повече аудиторията. Но истината е, че аз го правя, осъзнах, че като го правя, просто ми е някакво супер голямо удоволствие. Макар, че не обичам много да пиша, защото ми създава малко нерви това, че трябва после много да внимателно да проверявам правописа си. Аз не че съм неграмотен, допускам много такива, размествам букви много. Mm-hmm.
Mm-hmm. И някакви такива тъпоти, които не виждам. Не знам дали имам някаква форма на дислексия или нещо, или просто се оправдавам от мърза и неграмотност. Но ме кефи да го споделям с хората. И е още една форма на съдържание, което правя. Супер инструмент е по принцип за, както ти знаеш, за създаване на аудитория, за комуникация, по-спомно да им продавам нещо, курсове, ще ви продавам обувки и дрехи. Но просто на кефи, благодаря ти за този фидбек. Ще видя в бъдеще какво ще стане. За сега не съм и най-редовния, но просто много неща. Много неща. Това е нещо, което, нали, мисля, че ти ще кажеш сега, но всеки човек, който влиза в маркетинга или пък влиза в маркетинга или влиза в това да стане фриленсър, трябва да избере нещо да се фокусира, може би. Да, абсолютно. Ти срещава ли си тази дилема? Примерно, ами мога да пиша постове, мога да правя PPC кампании, мога па да взема да правя видео съдържание или подкаст и искаш да правиш всичко. Стигава ли си до някаква такава дилема, която си избрала, кое да махнеш? Да, и това ще ти кажа, че работи както по отношение на това ти какво можеш да правиш, т.е. тръгвайки отвътре, така и по това другите как те виждат. Много интересно, да. Защото аз, моят бекграунд е такъв, че аз в течение на годините съм се занимавала с почти всичко, всякакви вертикали в дигиталния маркетинг, изключава, да, може би, супер техническо SEO. Да. И това не съм го правила. Да. Но Google Ads, PPC в социални мрежи, social media маркетинг, имейл, включително и имейл по-сложни фуни, които са базирани на юзери, retention кампании, контент, очевидно, нали, ивент менеджмент, директни промоции, работа с вендори, през какво ли не съм минала, защото обикновено до един момент бях или първия маркетинг хайер, или човека, да, който има най-много опит в екипа, и като влезе нещо, трябва това ново да го направим, и Васи е човека, който ще фане и ще го разучи как работи. Позната история. И излизайки 2019 година, взех това решение, че скачам в фриланса. Яко. Стигнах точно до момента, защото почнах, даже имам много съзнателен спомен, как си правя страницата с услуги на сайта, и започнаха е така да изкачат като гъби около 7-8 различни неща вътре, и си казах, чакай малко. Това не може да работи така. Да. Трябва някъде фокус. И всъщност осъзнах тогава две неща. От една страна, за мен това е лошо, защото аз не мога да генерирам експертиза в една сфера, ако всеки проект е супер различен. От друга страна е лошо, защото това не можеш да го стандартизираш и ценообразуваш, колкото и да се опитваш, защото при тебе всеки път идва клиент с някакво различно изискване. Да. И от трета страна, чисто имиджово е лошо, защото има едно много яко нещо за това ти да си човека хикс. Да. И тук идеята е следната. Да, много хора за мен е ласкае се да смятам, бих казали, Вас е много добър маркетолог. Обаче, ако седнем с тебе двамата и двамата сме собственици на бизнеси, ти ми кажеш, абе, трябва ми човек, който се занимава с хикс, примерно имейл маркетинг. Да. Кой ще изникне в главата? Няма да ти изникне някой генералист, ще ти изникне някой, който конкретно инвестира усилия да бъде разпознаваем като имейл маркетинг експерт. И по същия начин, както имам много подобни специалисти, които мога веднага да извикам, нали, в главата си, да кажа, знам кой, към кой трябва да се обърна, ако ми трябва LinkedIn експертиза, знам към кой трябва да се обърна, ако ми трябва Instagram експертиза, знам към кой да се обърна, ако търса PPC. И аз усетих, че нямам непременно нещо конкретно такова. Или поне не в това ниво на, нали, на сигурност. И тогава взех много съзнателното решение, че ще си махна две трети от това, което бях разписала на тази страница за услуги, с цел аз в рамките на следващите няколко години да бъда човека, който се занимава с контент маркетинг и човека, който се занимава с бранд меседжинг. Бранд меседжинг. Да. И това са двете посоки, в които съм дълбавал от тогава до сега.
контент като контента, говорим за написани думи някъде дигитално, нали? Или за, може и видео, може и звук. Говорим по-скоро за цялостна контент стратегия, защото той контента е всичко. Да. Да, контента е, е от Instagram постове до видео вебинари и мога да е всичко между тях. Да. Аз в момента с повечето компании, с които работя, всъщност моята задача е да им изградя и да им наблюдавам известно време развитието на цялостната стратегия, самия екзекюшън, т.е. разписване на постове, заснемане на видеа, да, и така нататък си го правят или екипа, който те си имат така или иначе инхаус, или работим с фрилансери, други партньори, които, да, които го изпълняват. Ти комуникираш ли директно с партньорите или те си комуникират и помагаш ли им да си ги намерят или как? Помагам им да си го намерят. За всичко, което не е свързано с финансови отношения, аз комуникирам директно с, да, тях. Затова тук нещо трябва да се коригира, защото не е up to standard. Тук това не ни отговаря на бранд войса, който сме си задали. Нали, там обикновено аз го поемам това, чисто защото поне в началото аз имам най-голям поглед върху това как трябва да изглежда. Но целта ми, аз това обичам да се шегувам, че за мен е най-успешният проект е то, от който мога аз да се уволня след 6 месеца. Защото, да, аз много не харесвам така наречените консултанти, които отидат при една компания и си крият супер много процеса и казват: аз сега ще правя тук едни неща за тебе, те много добре ще работят, но аз няма да ти кажа нито защо така съм ги направил, нито какви са, да, били, какъв е бил процесът, нито нищо, защото аз искам ти да си мой вечно. Да. За мен маркетинга извира най-добре вътре от компанията, така или иначе. Тоест аз никога няма да имам пълната видимост върху процесите, върху това какво се случва вътре в фирмата, върху тяхната вътрешна култура, която трябва да е отразена в съдържанието и така нататък. И моята цел е аз да им изградя стратегията, да я тестваме тази стратегия на живо, защото никоя една стратегия не, да, не остава непокътната след като се срещна с живия живот. Да. И да научи техния екип всъщност как се адаптира една така стратегия, какви метрики трябва да следиме, как оценяваме дали една кампания била добра или не и как вече оптимизираме на база на тези резултати. Да. И те това в най-добрия случай след 6 месеца са готови да си го поемат сами вътре в екипа. Да. Това е страхотно. Аз мисля, че е страхотно, което казваш. Трябва да сме открити. Аз всъщност точно сега почвам работа с един клиент по тема видеодистрибуция. И много се надявам, и аз от началото почвам работата, създал съм стратегия, заедно с тях сме обсъдили всичко, почваме реализацията и се надявам, и двете страни сме наясно, че така ще го направят, че след 6 месеца наистина те да могат да си поемат повечето неща и дори да не им трябва, аз съм файн, защото знам, че в следващия момент пак ще ме потърсят за нещо друго, нали? Защото съм дал стойност. Да. За бранд меседжинга, как ще го дефинираш за някой, който му стана интересно преди малко? Бранд меседжинга, грубо казано, е най-така структурирания начин, по който ние си представяме компанията, марката или продуктите и услугите пред света. Да. Това включва, ако започнеш от чисто стандартното представяне на този бранд, ако щеш в social media bio или на about страницата на сайта или на homepage. Да. И минеш оттам и през нещо, което аз го наричам key value pillars, т.е. основните начини, по които ние градиме стойност за нашата аудитория. Да. За да не звучи твърде абстрактно, да, нали, мога да дам конкретен пример, който ще трябва да си измисля сега на момента, защото не съм се подготвила. Но ако погледнем, да речем, една project management платформа като Basecamp, okay, те плюсовете, които дават на една компания и основните неща, които, върху които те се фокусират, са по-добри процеси вътре в компанията и увеличена скорост на работата вътре в екипа. Да. Повече видимост на това какво се случва вътре в компанията, за да се избягват всякакви забавяния, проблеми и така нататък. И по-приятна среда
за техните екипи, защото ти не те замерят постоянно по 4 различни канала за комуникация да. С информация. Не трябва да прекараш половин час и да изхъбиш едно кило боб, който да хвърляш, за да намериш къде точно се намира даден файл, който ти трябва или нещо. Да, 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 да. И това са техните три основни така, колони, върху които градят стойност. За да. Тази аудитория. И това оттам нататък вече има измерения в рекламата, да речем. Ние по какъв начин си структурираме рекламните кампании, за какво говорим в копито на рекламата. Имейлите, които изпращаме, да речем, ако сега онбордваме нов клиент, кои са ключовите неща, които му казваме в началото на процеса. И на всякакви други подобни места, където ние се представяме и обясняваме каква стойност носим. Това е един, може би най-познатото нещо за по-голямата част от хората, които ни слушат в момента и ни гледат, е копирайтинга. Копирайтинга е процеса за създаване на такава информация. Бранд меседжинга е по-скоро стратегическия резултат от този копирайтинг и най-вече да. Известна доза ресърч, за да разбереме всъщност наистина какво ценят хората у нас, а не просто ние да си погледнем през прозореца на офиса и да кажем за тия неща ще говорим и те са най-важните. Да. Трябва ли един добър копирайтер да е добър и в бранд меседжинг или може да работи с човек, който на стратегическо ниво ще разработи нещата, пък копирайтера да ги напише всъщност? Добрите копирайтери и копирайтерите, които са на много високо ниво, те обикновено са много добри и в самото изграждане на този меседжинг. Да. Копирайтерите, които се фокусират основно в създаване на текстове, или те по-скоро, даже нали, там има една лека дистинкция между копирайтинг, което е промоционално съдържание, и контент-райтери, които да, създават да, текстове. Нека да го кажем това. Контент-райтерите по-скоро взимат една конкретна тема и пишат за нея, нали? Или, примерно, създават социал медиа съдържание или нещо друго. Да. Знаеш какво? Първо, струва ми се, че защото тук сме разисквали тази тема специализация срещу генерализация, когато става въпрос за свободна професия, винаги се достига до това. А и не само до свободна професия, до един фултайм специалист дори, или до един човек, който иска да е менеджер, или CEO, или whatever, винаги се достига до там. Звучи сякаш твоята специализация, тя пак се базира на няколко различни неща, нали? Но може би човек трябва да си избере кои да са те, да не е all over the place. Това като я знам, моите 2 стотинки, но сега с толкова копирайтинг, какво ще правим като чат се бъркам буквите, като AI технологията вече стана мега копирайтера? Аз вчера видях един много як пример за това нещо. Даже си мисля да си го извада, но сега няма да мога да го цитирам директно, да. Така че просто ще го опиша накратко, пък може да го добавим после в ресурсите. Да. Един от много яките копирайтери, които следя, Хари от Marketing Examples, той беше казал миналата седмица, че отива на ски в Алпите, за първи път ще ходи на ски. Яко. И тази седмица нюзлетъра му започва с едно интро, което разказва за това как си е прекарал почивката и как е било, нали, на склоновете на Алпите. Яко. И общо взето е преминало цялото нещо по същия начин, по който ако аз се кача на ски, т.е. по-малко от оптимално, нека така го кажа. Okay. И той го беше описал супер яко, нали, с висока скорост, нали, се е спускал надолу по склоновете и е бутал френски туристи като скитал си от пистите и някакви подобни неща. Много яко написано. И наистина те кара да усетиш какво е да си там и точно какво му се е случило. И по-надолу в нюзлетъра си беше каза, ето ви всъщност, понеже си направих си такъв експеримент, попитах ChatGPT, помолих го да ми напише интрото за този нюзлетър, като му казах, че искам да разкаже как ми е преминала, нали, ваканцията в Алпите на база на там няколко неща, които той е задал като конкретни параметри. И това беше най-обикновеният текст, който си виждал. Да. Смисъл беше такова,
много добре си изкарах и беше страхотно и сега съм супер зареден с енергия. И да, нали, нещо подобно, което просто като го прочетеш, после след две минути си го забравил. И тук това са двете много важни неща. Едното е, че не виждам момент, в който на 100% ще замени добрите копирайтери. Да. Много копирайтери ще ги замени ChatGPT, дето се вика, даже може би вече ги заменя. Вече ги заменя, да. Но добрите копирайтери не може да ги замени. Mm. Първо, защото те боравят с езика по един много по-особен начин. Дори аз не бих казала за себе си, че съм на такова ниво, като някои от експертите, които следя. Да. И от друга страна пък, ти, за да дадеш добър промпт на тоя Artificial Intelligence, да, ти трябва да си направил целия ресърч за това, да, какво трябва да кажеш всъщност. Да. Което е човешка работа. В смисъл, ти трябва да си говорил с хора, трябва да знаеш на тях какви са им болките, трябва да си наясно с това те какво ценят в продукта, кои неща търсят в продукта още в началото, когато сравняват различни решения. Кои са приятните изненади, които ти откриват в продукта след като го използват и не са очаквали да намерят. И ти целият този ресърч трябва да го направиш, за да кажеш на някой, ето напиши ми текст. Mm. А добрите копирайтери и този ресърч го правят сами. Да. Така че аз съм много позитивно настроена към AI, защото това означава, че ще изчезне цялата скучна работа, която е: ето, аз съм си написала блокпоста, сега някой трябва да го провери за правописни грешки, някой трябва да ми сигнализира, че тук има един абзац, който е с 4, аз ги наричам изречения по Чехов, които са всяко от тях и по 7 реда, нали? Да. AI-а ще ми помогне да си подготвя 6 различни social media поста, с които ще го комуникирам този нов блокпост на база, да, на информацията, която е, да, в него. AI-а можем да ми го направи на кратко видео, да, с някои от основните точки в материала и така нататък. И това са неща, за които аз няма да трябва да се занимавам. Но основата в това какво пише вътре и как този блокпост е различен от всички останали, които са писани някога на тази тема Хикс, да, и каква е индивидуалната позиция, която аз изразявам с този материал, това вече си е човешка работа. Да. И не виждам скоро това да се промени. Да, т.е. ако ни пука за работата ни да бъдем добри професионалисти, може би не трябва толкова да ни пука, че AI ще ни замени, а по-скоро да видим как може той да ни помогне и да ни асистира и да ни улесни живота, нали? И да го ползваме този инструмент. Нали? Абсолютно. Това е нещо, което не се случва за първи път и толкова много професии, да, са минали през него. Нали? По същия начин днеска никой не съжалява, че не трябва да прекарва по 12 часа в фабрика, за да тече на ръчен такачен стан, защото, абсолютно, няма машини за това. Да. Нали? Хората просто са се пренесли в други професии или в малко по-изменени професии. Да. Въпреки, че пък в днешни дни все повече почна да се оценят неща, които са направени ръчно, нали? Да се възползвам от примерът и не, че искам да... Да. Просто ако искаш, как да кажа, добавената стойност от това, че човек ръчно ще ти изплете чорап, а не ще се окупиш от фабрика, ти го оценяш този артист, доплащаш му повече, защото то струва повече. И това е много интересно и то е свързано точно и с това за добрите копирайтери. Да. Ръчно изработени неща са яки, когато са хубаво направени. Да. И това е това майсторство, нали, то крафтсменшип. Да. И аз даже съм го ползвала това на няколко места, че аз искам да съм маркетинг майстор. Аз искам да го има това усещане, че това е нещо, което е създадено от човек, който обърнал внимание на детайла. Абсолютно. И той на база на целия си опит до момента той го е вменил в това парче съдържание или в тази стратегия или в това нещо, което правим в момента. И ние трябва да сме майстори по този начин. Ние трябва да ни пали това, дето правиме и да му обръщаме необходимото внимание, за да сме добри в това, което правим. Независимо дали това е маркетинг или е изработка на чаши или е нещо напълно различно. Как обясняваш на някой твой познат, който иска да му помогне с Инстаграм, че ти си контент маркетинг експерт и това не е нещо, което
как да му обясниш, че не можеш да му кажеш 5 съвета и сега как да си оправи Инстаграма? Или пък може, случвало ли се? Аз много често работя с стартиращи бизнеси като ментор за някакви конкретни неща, които тя ги интересуват. И за някакви такива кратки консултации в повече случаи ни се получава, като двете неща, от които тръгваме, са първо наистина коя е аудиторията, на кого говорим, и второ, какво искаме да направим. Да. Ти винаги можеш да дадеш няколко съвета на някой как да си подобри нещата. Да. Но това, което е важно, нали, е този човек първо да разбере, че там, откъдето идват тия 5 съвета, има още 55, които няма как да ги събереш веднага. И второ, че ако той това нещо го разглежда като всичко, на което обръща внимание в момента, той е Instagram акаунт, един добър специалист може да му помогне всъщност това нещо да го изгради в система от канали, които му носят стойност. Тоест, то няма да е само Instagram канал, ще е TikTok, Pinterest, примерно, ако е нещо, което е физически продукт и е подходящо за такава аудитория, YouTube и още, нали, няколко други неща, които на него ще са му полезни. Mm. Но в крайна сметка, нали, когато някой в началото на пътя си, той обикновено има много от такива основни въпроси и базови въпроси. Това не е непременно лошо. Смисъл, той не, различните не хора им трябва различно нещо. Така че аз по-скоро в тази ситуация ще се опитам да му помогна. Не, той, Джеймс Клиър, автора на Атомни навици, нали, той постоянно говори за това как трябва ние да сме 1% промяна ти трябва, която да се гради на ежедневна база и ти ден след ден да си по 1% по-добър и тогава стават всъщност големите промени. Абсолютно. И аз се постарая в тази ситуация да му дам този 1% промяна в позитивна посока на Instagram аккаунта и да му кажа, направи тия 3 неща и ще си по-добре от вчера, да. Но не дей да спираш до там. Да, да. Доста добър съвет. Кажи за видеокурса. Защо? Как се появи идеята да направиш видеокурс? И този въпрос винаги избягвам да го задавам, защото звучи като Цветанка Ризова. Въпреки, че не знам какви точно въпроси задавам, но какво съдържа твой видеокурс и защо го направи? Защо е моят въпрос? Защо го направи? Аз ще почна от това как се роди идеята всъщност, защото това е по-скоро забавно и един от примерите за това, че, нали, малко се чувствам в тези ситуации, където родителите, докато пушат цигара, казват на децата, не дейте да пушите. Нали? Точно, да. Защото, това се мислих скоро. Защото аз постоянно обяснявам на хора как като имат някаква добра концепция, като знаят, нали, като са си изчистили идеята, трябва да фанат да го направят и така нататък. Аз 2019 година седяхме с една моя много близка приятелка, която също се занимава с маркетинг в едно кафе. И нещо си говорихме и стана въпрос за курсове, стана въпрос за обучение. Аз казах, аз трябва да направя един видеокурс. Тя каза, да, трябва да направиш един видеокурс. Аз казах, аз верно трябва да направя един видеокурс. Ами да. И общо взето до там, нали, това нещо остана в този зародиш, който се роди в Чукис през 2019-та. Яко и място. И миналата година, началото на годината, записах на нашия общ любимец Сет Годин програмата Creative Workshop. Яко. И там, защото нали, ти през цялото време развиваш някаква собствена идея, аз реших, абе, дай, че това се пробвам в тази посока. Някъде по средата на курса усетих, че аз трябва нещо по-конкретно за нещо по-конкретно да пиша, освен за блога ми, по принцип. Викам, да. Ето. Това е брилянтният момент. Някакси, като го приключихме този курс в средата на юни, аз така, бе, аз това защо в крайна сметка всяка година го отлагам? Да. Каква е причината да го отлагам? И какво мога да направя така, че да не продължавам да го отлагам? И там се роди една идея, отново така провокирана от Джеймс Клиър и Атомни навици, което е брилянтна книга, ако не сте я чели. Mm. И той казва, когато нещо ти е, нали, то те буквално те парализира с обема и количеството неизвестни около него, коя е малката първа стъпка, която можеш да направиш, за да стартира цялото нещо и трябва да къмитнеш на нея. И аз това, което се усетих, е, че имам
близък приятел, който вече има чудесно видеостудио. И му звънах един телефон и му казаха: Марто, дай файме да се видиме и да ти разкажа тук дали не искаш при тебе да запишем един видеокурс. Той се занимава с напълно различни неща, но каза: да, окей, да се видиме. И това беше всъщност един такъв много як пример за това как една, нещо супер малко, то мога да ти отключи някакъв огромен проект. Да. Защото това, което се случи след това, седнахме с него, проговорихме го, планирахме го. Там той каза: добре, дай ми горе-долу разпределение на лекциите. Аз го забавих две седмици, след което на края на втората седмица му звънах и му казах: виж какво, аз ще ти дам разпределението си, за лекциите не се притеснява, лекциите ще са готови, дай да сетнем дните за снимки. Да. И аз като ги имам дните за снимки, те лекциите ще са готови. Добре. Няма как да не са готови. Трябва ти дедлайн. Да, защото голяма степен нещата, които са в курса, всъщност са неща, които аз правя на ежедневна база с моите клиенти. Да. Просто трябваше да го има тоя дедлайн там, който да стои, за да мога аз това цялото нещо да го излея в едни слайдове, да го структурирам в отделни теми и да кажа: да, окей, това е структурата. И то оттам нататък, нали, заспа. Направихме го, записахме го, монтирахме го и въобще всичко беше чудесно оттам нататък. Като за мен двете най-големи неща, като уроци, които ще си взема, е точно тая малка първа стъпка, която трябва да направиш. И това всъщност, че когато в един проект има много неизвестните, не е нужно да са решени още преди стартирането, но могат да се решат в движение. Да, точно. Защото аз когато започнах, нямам никаква представа нито върху каква платформа ще го сложа, нито как това нещо ще бъде осчетоводено, защото в България това е един много сериозен въпрос, без конкретни отговори се оказа. Да. Нито как ще бъде промотирано след това, нито точно какво ще включват някои от по-високите планове, защото то не е само видеосъдържание, има и лайв сесии и така нататък. И това са двете неща, така че ако някой, който ни слуша, има брилянтна идея, която му се е зародила преди известно време и само я подбутва по-нататък във времето, просто намерете си тая една стъпка, която ще ви отключи процеса и фанете я направете, след като дослушате епизода, защото има още интересни неща. Добре, а самия курс какво представлява? Курса, основата му са видеоуроци. Те са близо 80 отделни видеа, като целта им да са, всъщност причината да са толкова много е, че исках времето, което отнема ти да изгледаш видеото и да вземеш първо последващо действие, което може тази концепция да ти я приложи на практика, да е под час. Да. Видеата, повечето от тях са в порядъка на 15-20 минути, всяко е фокусирано върху отделна тема и почти всяко завършва с нещо конкретно, което ти трябва да направиш като действие, за да си подобриш маркетинга. Фокусира се основно в три направления. Едното е изграждането на по-цялостна стратегия, което включва опознаването на аудиторията, разбирането на това как ти можеш всъщност да се позиционираш спрямо тази аудитория с добър бранд меседжинг. Изграждането на контент стратегия и известна доза копирайтинг и измерване на резултати, които без тях сме за никъде, както се казва. Вече към самите видеа има много допълнителни материали, както линкове към материали, които аз реферирам в самите лекции, така и темплейти и онлайн инструменти, които хора могат да си копират и да започнат да използват. И това са неща, които аз наистина ползвам в работата ми с клиенти почти на ежедневна база. Като, примерно, темплейти за маркетинг планове, за контент маркетинг стратегии, контент бриф, който можеш с него да си дефинираш по-конкретно съдържанието или пък да го дадеш вече на някой външен специалист, който ще ти го създава самия контент и така нататък. Да, ти как го беше кръстила курса? Strategic Content and Messaging. Да, то достатъчно. Името казва достатъчно. Да. Да кажем ли за промокода? Разбира се, нека да кажем. Говорихме си предварително, да, че в ресурсите към този епизод ще има и линк към сайта. Той е доста лесно. volchanova.me/курс. И там с код CreativeLife до края на март можете да използвате 50 евро отстъпка.
Жестоко. До края на март 2023. Не знам кога слушате, ако сте го старвали, старвали. Ако не, you know, check it out, ако е за вас, имате промоция. Супер, благодаря ти за предложението и че за аудиторията. Надявам се, ако някой се изкефи да му помогне. Аз съм убеден, също препоръчвам, ако се чуете за курс, абонирайте се за нюзлетъра, защото аз го чета и ми е полезен. Даже в моя нюзлетър го включих скоро. Как си де? Добре, много яко звучи всичкото това нещо и най-вече посланието, което преди малко каза, нали? Ако много се чудим за нещо, да вземем да изберем едно действие малко, което ще ни придвижи към следващата стъпка и то изведнъж нещата ще се случат. Нали? Ако искаме да запишем подкаст, нали, с два, примерно една камера и два микрофона, или дори без камера, телефон и микрофон, един и място, на което да няма много шум и вече може да го почнем. Да, или абсолютно. Zoom онлайн, или Zencaster, или някоя платформа и вече сме готови. Да. Супер. Ами, добре, ние като цяло попреминахме през този подкаст, с който аз не обичам да си говоря за аудитории, за маркетинг, за съдържание, въобще мога да си говорим до безкрай. Но нещо, което не обсъдихме и е едно от нещата, което ти правиш, си говорихме предварителния разговор, е Ratio, нали така се произнася? Рацио. Рацио, на български, да. Okay. Което е платформа за наука, нали така? Да. Ти какво правиш там? Как и явно на науката е нещо, което ти е хоби или как става? Да, много ми хареса тази формулировка, защото и аз понякога се чуда какво правя там и даже... не, имам предвид, това е твоята задача. Да, твоята роля, някакво преста. Даже почти всяка година имам един период в годината, в който аз ритуално обяснявам как това е последната година, в която се занимавам с рацио и повече няма се занимавам с това, защото си имам значително серия други, нали, интереси и по-важни неща за правене. И то никога не се случва. Всъщност, рацио е нещо, което създадохме с един приятел, Любомир Бабуров, с който се оказа, че имаме две неща сходни. Едното е, че имаме интерес към наука и другото е, че работиме професионално с неща, които изискват това ние да комуникираме на хора някакви работи и да ги ексайтваме на български съвсем и да ги вдъхновяваме, да им обръщат внимание повече. Ние всъщност с Любо тогава работехме заедно. Той беше продуктов менеджер на няколко бранда, на които аз правих маркетинга всъщност в един IT дистрибутор. И покрай тая работа бяхме видяли, че правим ужасно много събития, правим ужасно много комуникационни кампании и те общо взето бяха тия две неща, нали? От една страна имаш науката, която ни е интересна, от друга страна имаш неща, в които сме добри, което е маркетинга и ивент менеджмента и какво ще стане, ако ги срещнем двете. Да. И това беше негова идея и той подхвърли кукичката и каза, бе, какво ще кажеш да фанаме да направим едно събитие за наука. Яко. И аз до ден днешен неясни причини казах да и така 11 години по-късно Рацио всъщност е платформа за популяризиране на науката, като освен събития на живо, даже аз след като свършим записа с теб отивам точно към Клуб Купе, където ни е следващия ивент. Яко. Освен събития правим и много онлайн съдържание. Всъщност имаме подкаст, който е в 4 различни направления. 2, които са изцяло фокусирани върху науката и 2, които са малко по-общи за култура и за етични и обществени въпроси, които са свързани по някакъв начин с науката. И отделно имаме и доста видеосъдържание, което произвеждаме и качваме в YouTube. Но цялата идея продължава да се базира на този личен интерес в сферата на науката и малко егоистичното желание в България да се говори малко повече за наука. И хора като мен и тебе, защото това е целевата аудитория всъщност, специалисти, които се занимават с нещо изцяло различно, но може и лично се интересуват просто от света около себе си, без да имат някакъв академичен интерес в научна сфера. Да. И целта на Рацио всъщност е по същия начин, по който в четвъртък вечер ще отидеш на бар, на жива музика, на стендъп, на някакво шоу, да отидеш на едно място, където ще ти говорят за
черни дупки или физиологичните промени при ултраспортистите или нещо друго, което просто ще ти пораздвижи мозъка малко и ще ти покаже една тема, която до този момент не си обръщал внимание. Да. И това е целта на събитията. С подкастите и видеото правиме същото, само че вместо да си вечер в бар, си най-вероятно сутрин някъде в някое поредно задръстване и си пуснал да слушаш подкаст, в който примерно си говорим за това всъщност има ли наистина гъби, които могат да ни управляват съзнанието. и така. Добре, да, аз как не съм го набарал този подкаст? Много странно. Ами ето, но... можем тук да разширим аудиторията, поне с още един. Да, ще си пусна аз. Признавам си, че български подкасти много рядко слушам. Mm-hmm. Имам наблюдение, че повечето хора, които слушат подкасти, но си харесват по един-два на български и си им обръщат внимание. Да. Но пък съм ги проучвал, защото нали, аз си го правя това тук за себе си и за кеф, обаче... трябва да си знам пазара. Той е пазар и гледам кой какво прави, защо го прави. И някак съм го пропуснал. Много странно. Но ще обърна внимание сега и ще послушам. Много да. Се радвам. Да, всъщност в Рацио моята основна задача е по отношение на маркетинга и планирането на съдържание именно, т.е. как да стигаме до повече хора, как ивентите ни да са всеки път sold out, както бяха последните три. Ево, браво. И страхотно. Как да правим все по-големи неща, като ние някакси в течение на времето се разраснахме като организация и имаме ужасно много хора, които си отделят от свободното време на доброволчески начала, което е страхотно. Да. Ние и аз и Любо продължаваме за това нещо да не взимаме пари, нали? Инвестираме времето си чисто от личен интерес и имаме няколко човека на щат, които всъщност случват огромния обем от така оперативна работа, така че ние да имаме събития, защото всъщност ние имаме по две събития на месец. Имаме в годината два пъти голям целодневен форум с чуждестранни лектори, където събираме 750-800 човека на място. Да. И цялото това нещо всъщност е ужасно много за организация. Страхотно. Така че Тони, Силви, Жоро, Еволата, Еволата. Да, Еволата. Наистина звучи всъщност доста мащабно цялото нещо. Адмирации. Може би аз самия не съм най-големия фен на наука, но всъщност харесвам любопитни факти и неща. Да. И то може би около науката, може би около самата дума наука се върти нещо такова, сякаш е за нърдове или как да кажа. За... Да. А всъщност всеки любопитен човек има какво да си намери в науката, нали? Аз имам много, много любопитна така персонална крива по отношение на така връзката ми с науката, защото и двамата ми родители са с научен бекграунд. Майка ми беше фармацевт. Не фармацевт, а работеше в фармакологична компания за ресърч. Конкретно те праха изследвания. Баща ми, въпреки че ден не беше работил по тази сфера, е завършил биология и екология, което през там 70-те, 80-те години, факта, че е имало специалност екология в Софийския университет, да, за мен продължава да е впечатляващо. Абсолютно. И аз винаги много съм харесвала биологията и в 7-ми клас даже планирах да кандидатствам в училище с биологичен природно-научен фокус. И те тогава ми казаха, те като едни такива класически родители, които са преживели промените, виденовата зима, да, и така нататък. Да, да, да. И бяха много... Така и двамата са много, как го кажа, може би излъгани в някаква степен за това, че в науката всъщност пари няма. Да. Те тогава казаха, абе, виж какво, ти много харесваш езици, фани запиши една езикова гимназия, след 12-ти класа, ако продължаваш да искаш да кандидатстваш биология или нещо свързано с наука, няма да те спреме. Смисъл, те никога не са били такива хеликоптерни родители, дето ще се опитват да ти навигират целия живот и всички малки решения, но тогава казаха, нека така го направим. И аз казах, окей. Deal. Записах френски език тогава и за мен в гимназията просто една серия от учители ме отказаха от интереса ми към, да, природни науки. Точно. И след това някак си никога, винаги съм смятала, не е това с науките, на мене не ми е в кръвта, брат ми е човека в семейството, дет се занимава с математика, аз си
седа тук по хуманитарните направления, ще пиша текстове, ще чета неща, всичко ще е супер. Бога ми, днеска всеки ден съм, нали, в Microsoft Excel и всякакви репорти и отчети. Да. Така нататък, така че в ежедневието ми има повече математика, отколкото някога се е налагало или съм си представяла. Но то детския интерес към науката беше до голяма степен така леко изкоренен. Просто не съм случила на правилните хора. Всъщност в днешно време, за щастие, има някакви невероятни учители, така че да, не за всички има. Деца е това средата, но при мен така се случи. И чак след това, след 20-та си година, започнах лека по лека да срещам някакви статии за популярна наука, книги интересни, примерно мога да дам някаква серия такива препоръки, включително великия Нил Деграс Тайсън и неговата да паднеш в черна дупка. Да. И тогава всъщност осъзнах, че това не е нещо, което ти или трябва да го учиш и да назубриш всички факти, или тотално не присъства в живота ти. Точно. И в момента науката е нещо, което ми е в ежедневието по един или друг начин, но повече в частта свободно време и забавление, отколкото в частта сега тук фокусирано седа и уча. Да. И аз даже тук преди няколко седмици мъжа ми се подиграваше много, защото започнах в три поредни дни с приятели в три коренно различни ситуации. Започнах разговора с... Аз, между другото, сега слушах в един подкаст, след което, след тази фраза, следваше някакъв абсурден научен факт, който никой никога не е чувал и не се е замислял за него. Нали? Да. И оттам вече науката вече е нещо, което ти ще го вкараш и в разговора си на почаша вино с приятел и ще да. Е нещо, което просто ще ти е забавно и интересно. Да. Да, мисля, че много добре го описа. Нали? Аз казах нърдове, но не е точното. По-скоро за хора, които едно, трябва да си много умен и да си много заинтересован в някакви конкретни неща, че да казваш, че се интересуваш от наука, има правит някакви невероятни факти или да се занимаваш с биохимия там в ежедневието си. Да. Всъщност, сега като каза това нещо, аз ще го пусна този подкаст вашия, да чуя за какво се говори. Става ми много интересно. И сега като си тръгна, ще го пусна. Ето Мария Петрова, която беше на гости, тук ми препоръча тази книга Why We Sleep. Да. И аз се преполових вече и малко поспрях да чета, но то при мен така става, чета 3-4 дена усилено и после нещо друго измислям да правя, но там е само наука и е супер интересно. И аз се чета и на следващия ден обяснявам на приятелката си, нали, знаеш ли, че маймуните еди си какво си и затова ние спим еди си как и как аденозина влияе и кофеина какво точно ти прави на мозъка. То е супер интересно и практично в същото време и аз не се определям като човек, който има интерес в науката. Но ето, тия факти са ми интересни. Mm-hmm. Супер. Ами, аз имам по принцип един последен въпрос в този подкаст, който отскоро задавам на всички гости и то е, а може да не отговаряш на него само. Ти кажеш, че хора много се затрудняват, като ги питам, но какво за теб значи креативен живот? Тъй като така се казва подкаст. И ми е интересно. Mm-hmm. Един гост ми го предложи това, да питам hey. Всеки. Това е, да, това е, събира се готина селекция от различни гледни точки. Точно, точно. А и за мен креативен живот е живот, в който ти постоянно и наливаш в това канче, от което празниш. Тоест, когато на ежедневна база ти се налага ти да се занимаваш, да си креативен, да измислиш концепции, да правиш неща, ти постоянно губиш някаква форма на ментална енергия и същевременно обаче си намираш други начини, по които да си възстановяваш. Защото за мен креативен живот е както ежедневието ми в работна сфера, така и това да науча нещо ново, да чуя нещо интересно, да изгледам някой театър, който ще ме разтърси или да науча, че примерно на спътник на Юпитер валит диаманти, да, го казано. Да. И това ми дига енергията и ми дига интереса, за да мога аз след това тая енергия да я вложа в нещо, което аз създавам. Да, жестоко. Жестоко. Това е много добър отговор и такъв, който все още не бях срещал. Нали? Да си, да пълниш канчето, което празнеш. Яко е. Ами супер! Много ти благодаря, че прие поканата.
че бяхме тук и създадохме този разговор. Аз мисля, че създадохме стойност. Може би някои неща не обсъдихме, но то е невъзможно да обсъдим всичко. Има ли нещо последно, което искаш да споделиш? Ами, аз мисля, че доста неща покрихме от такива, както и ти го каза, вероисповеданието. Да. Тия ценности и вярвания, които съм си развила. И може би това, с което можем да завършим, е това, с което и започнах. Ако се занимавате с маркетинг в едно или друго отношение, наистина го базирайте на създаване на стойност и създаване на връзка с тая аудитория. По същия начин, както и един добър подкаст всъщност прави именно това. Той сега е накарал, надявам се, сме успели да накараме заедно хората да се замислят, да си кажат, ето това ще направя сега. Да. И по този начин са се почувствали по-близки на това, за което си говорим. Да, това беше и моята цел до някъде. Нали, аз проповядвам това. Каня хора, които мисля, че виждаме сходни неща, въпреки че понякога споря с гостите. Рядко се случва, ама сега ако кажа нещо, което съвсем не мисля, че е така. Нормално. Да, това мисля, че трябва да е хубавия и смисления дългосрочен начин в този свят на заливащо, обливащо от всякъде съдържание да правим. Супер, завърших. Благодаря ти пак. Беше много приятно. И аз благодаря и приятен ден на всички, които са ни слушали и гледали. Да, или нощ, зависи кога слушат. И така, чудото се случи и ти продължаваш да слушаш този подкаст след повече от час и половина някъде. Благодаря ти много. Много ти благодаря. Най-якото, което можеш да направиш, е да споделиш този подкаст и така нататък. И да го подкрепиш и да коментираш, ако не си направил. И да дадеш рейтинг в Spotify и Apple Podcasts. И да, това ще е много яко. Ще го подкрепиш така, както MarketStar България подкрепя това съдържание да достига до теб. MarketStar, ако не си разбрал все още, са компания, която е лидер в сферата на технологичните продажби и в момента разширява своя екип тук в България. Ако си надъхан и позитивен и искаш да се занимаваш с продажби, то тази възможност може би е за теб, защото ще можеш да създадеш кариера, като работиш с световно известни клиенти и привличаш истински бизнес, а не просто да попълваш екселски таблици. Така че отиди в LinkedIn, намери MarketStar България или още по-добре, последвай линка в описанието на този подкаст и кандидатствай по отворените позиции и напиши, че отиваш там заради подкаста. И да видим, може би се промени живота. Кой да знае. Благодаря ти, че слуша този подкаст и все още си тук. За мен това значи неизменно много. Надявам се да останеш и занапред и да слушаш някой стар епизод, ако не си. Споделяй и владей, както се казва, и до нови срещи!